Фирмата е създадена през 1991 година от Хараламби Богданов като Ете Богданов и през 1994 година се регистрира като Технолес ООД. Разкажете ни повече за създателя на фирмата и за най-важните моменти в развитието и през годините до днес. Значи, нашата фирма е създадена 1991 година от моя баща Хараламби Богданов, който, за съжаление, вече не е между живите. Тогава той се занимава с търговия на инструменти. Това е било в самото начало. Значи през тези години, 1991 година, в Габрово се произвеждали доста дървообработващи, металообработващи инструменти, доста машини, като наследство така от заводите, които са останали от преди. И в общи линии това е било някаква ниша, може би, в която той се е възползвал, нали, от тази ниша. По професия той е бил счетоводител и така винаги имал някакъв афинитет и усет към цифрите и финансите. И може би заради това е било и причината така да се появи през това време, нали, около 91-92 второ направление в нашата фирма. Това е внедряването на счетоводни продукти и счетоводни системи в предприятията. Това също е било, нали, някаква ниша, от която нали, хората са имали нужда тогава, предприятието, от такива кадри. По това време цялото счетоводство, нали, в едно производствено предприятие се е водило по книги, по журнали и в един момент, нали, е било необходимо да се качи всичко, нали, да се качи на компютри, като са излезнали компютрите. Може би, нали, поради тази причина се появява и това, нали, в внедряването на софтуер, нали, такива на счетоводен софтуер. Но за радост, може би така рано е прозрял, че в търговията, дали било то с софтуер, било то с инструменти, всъщност в икономическата формула пари-стока и пари-прим, нали, всъщност търговията е една малка брънка, нали, от цялата тази икономическа формула, икономическа максима. И рано е прозрял, нали, всъщност, че големия прим, нали, печалбата е в създаването на някакви продукти. И така една вечер, нали, си спомням, че така се събрахме в семейството и той тогава обяви, нали, че хора, имам някакъв спечелен такъв капитал, решавам да го инвестираме в производство на банцигова лента. В самото начало персонал от 2 човека, в един много малък гараж, който беше от порядъка на, така, според мен, 25 квадратни метра, нещо такова беше. Единия, той всъщност, това е мъжът на сестра ми, той работеше, нали, на единствената ни машина тогава. Баща ми през това време, нали, пласира по някакъв начин произведената продукция, нали, което, нали, за тия години така се правеше. Нали, това беше нормалният начин, нали, за пласиране. Със собствения си автомобил тръгваш, нали, опитваш се да продаваш. Докато в един момент реши, нали, че трябва да има още една машина, поръча се, нали, втора машина, вече тогава междувременно ние мисля, че завършвахме образованието си с съпругата ми и така дойде едно второ помещение, в което също бехме под наем. Произвеждахме банцигови ленти до размер 50 мм, което беше крайно недостатъчно за пазара, нали, за пазара в България. Тогава имаше много такива предприятия, които беха останали пак от
Стари такива заводи, които имаха доста съвременни големи машини. Те се нуждаеха от така доста по-сериозни ленти, нали, от тези, които ние произвеждахме. По това време в България единствено се внасяха от Швеция и, ако не се лъжа, от Германия също се внасяха такива широки ленти. И реши се, нали, вече, че трябва нали, да поръчаме друга машина с по-големи възможности. И така се стигна до втора машина, както казах, до второ помещение. Вече така малко се поразшири фирмата. Междувременно започнахме и ние вече така активно да се включваме, нали, в така наречения семейен бизнес. И всъщност търговията, това с което започнах, търговията с инструменти и счетоводните продукти, в един момент започнаха да взимат все по-малък дял от продажбите в фирмата, докато най-накрая си заеха едно заслужено такова место в историята на фирмата ни. В един момент вече абсолютно всички от цялата фамилия бяхме заети в бизнеса и тогава решихме, че трябва да се проектира и да се построим някаква собствена сграда. Това нещо се случи през 2001 година, вече се нанесохме, вече имахме нова такава сграда, нанесохме се, нали, това е сградата, в която сме сега в момента. Нанесохме се, нали, в тази сграда и всъщност това са така първите крачки, в които, така да се каже, започнахме да се превръщаме от семейна фирма в семейна компания, нали, защото по-модерно беше да бъдем компания, нали, а не фирма. Нали, това е нормално. И в общи линии, нали, това е така накратко историята до 2001 година. След това предстоят няколко много сериозни такива години на много сериозен растеж, защото ние бяхме единствената в България компания, която произвежда такъв продукт. Тоест имаше още една, но тя поради ред причини, нали, преустановиха производството на този продукт и започнахме да внедряваме нови инструменти, нали, които да произвеждаме. Започнахме да произвеждаме гатрени триони, нали, широките банцигови ленти, циркулярни триони, абрих ножове и в общи линии това е, нали, като производство, което успяхме да направим до към 2007 година. Интересен момент в нашето развитие е как ние започнахме да произвеждаме всъщност машини за сервис и поддръжка на банцигова лента. В началото, когато започнахме да работиме, имаше един производител в България на такива машини, които бяха за заточване и за заваряване на банцигови ленти. И ние всъщност си купихме машини оттам. Нали, това беше един завод в Русе, ако не се лъжа. И на първия месец, може би, всички тези машини, които купихме, те рухнаха. Нали, от експлоатацията, нали, която им направихме, те просто се събориха, нали, нищо не ставаше от тях. Купихме нов комплект такива машини и съответно, когато дойдоха при нас, първата работа, която направихме ние, нали, това буквално ги изтърбушихме и нищо не оставихме в тях и започнахме да подменяме почти всички възли по заточните машини, променихме абсолютно всички възли, сменихме профилите на заточване, тогава вече имаше актуални съвсем различни профили на зъбите на банциговите ленти. На заваръчните машини изцяло им подменяхме силовата електроника, която беше, защото те не издържаха на нашето темпо на работа. Давайки си сметка, че за производство на една машина, нали, не е необходимо, не е достатъчно, нали, някой
штракне с пръсти и да има евентуално някакъв капитал, нали, да инвестира в производството на машината, а там ти трябва доста сериозен такъв екип от конструктори, от програмисти, от някой, който да ръководи екипа, който ще създава тази машина. Просто има нужда от доста хора. И в един момент, нали, се оказа, че може би някъде към 2003 година и 2004 година при нас всички тези фактори бяха на лице и, както казах, бяхме добили доста сериозно самочувствие. Между другото, искам да кажа само още нещо, че в предишния въпрос се сещам, че в един момент ние станахме така доста интересни през тия години, там 2003 и 2004, станахме доста интересни за производителите на стомани в Европа. И в един момент те почнаха да ни ухажват и от някакви фирми, които, примерно, аз никога не съм предполагал, че може да контактуваме с фирми от такова ниво. И те в един момент започнаха да ни предлагат нали, материал. Значи материал, от който ние произвеждаме лентовите триони, представлява такава метална шина, която метална шина не се произвежда тук в България. И въпросните производители, нали, започнаха да искат срещи с нас и ние в един момент разбрахме, че сме нещо значимо, нали, на пазара в Европа и това допълнително, нали, така нас ни погали, така да се каже, самочувствието и ни даде сили, нали, вече да минем на някакво следващо ниво, да започнем да произвеждаме и машини за заваряване и за заточване. И в общи линии така се стигна до 2006 година, в която ние изкарахме един прототип на една машина, която никога не е правена в България и до момента никой не произвежда подобна машина в България. За машина за челно-искрово заваряване, то е автомат такъв за челно-искрово заваряване на метални ленти, не само на банцегови ленти, а на метални ленти. Така, след може би около 2-3 години много сериозен труд, нали, адски много работа, нали, по тази машина, успяхме да, мога да кажа така с гордост, нали, успяхме да направим една машина, която е на световно ниво и към момента, пак така нескромно, нали, може да звучи, но към момента ние сме единствената компания в България, която произвежда такава машина. Може да произведе такава машина, може да продаде такава машина и успешно продава такива машини. Кои са пазарите на вашата фирма? Основно продаваме, разбира се, в България. Около 70% от продукцията, която произвеждаме, я продаваме в България и имаме около 30% износ. Като износа на инструменти, специално на лентови триони, основно е в околните на България държави. И това са Македония, Румъния, Сърбия, Гърция, Турция, Молдова, Албания, Косово. Нали, в общи линии това са държавите, които, нали, успяваме да продаваме инструменти и не много машини. Докато при машините е малко по-интересно. Значи там имаме продажби в Африка, в Северна Африка, в Централна Африка. Една много интересна компания има българска, която е в Южна Африка. С нея също работиме. В момента работиме по един автомат за заваряване за Гватемала. Също така в процес, нали, такъв на разговори сме за откриване на представителство в Виетнам с една много сериозна компания от Виетнам. В момента си водиме разговори
относно това, нали, да продават, да дистрибутират нашите продукти. В Македония имаме 2 представителства. Предстои ни сега откриване в Сърбия, може би до 2 или 3 месеца ще отворим представителство в Сърбия. Предвиждате ли да разширите услугите и продуктите си? Работите ли върху нови бизнес проекти? В момента най-новото нещо, по което ние работим в момента е една машина, която е за заточване на диамантени, на инструменти с диамантени инсърти. Това е изключително последно поколение, нали, такъв робот за заточване. На територията на България, на Сърбия, Гърция, Македония, аз съм сигурен, че няма такава машина. В Румъния има една такава машина. Тези инструменти, които са диамантените, които са инструменти с диамантени инсърти, набират все по-голяма популярност напоследък, тъй като те се износват много трудно и голяма част от мебелопроизводителите в България, и не само в България, предпочитат да работят с такива инструменти и да инвестираме и да се закупим една такава машина, нали, за заточване, което се надявам до половин година да бъде факт. Каква е вашата формула на бизнес успех? Това, което знам със сигурност е, че един управител, и независимо дали е управител или един нормален човек, трябва да има някакви ценности, които да изповядва. Изповядвайки тези ценности, дали се занимаваш с бизнес, дали произвеждаш ракети, банцегови ленти или стъклени чаши, дали управляваш някаква такава компания, която произвежда такива продукти, нали, имайки някакви ценности, човек мисли си, че някак се не му е необходима, нали, някаква формула. По-скоро изповядвайки тези ценности, си мисля, че нещата биха му се получили. Как бихте мотивирали един млад човек да стартира и да изгради собствен успешен бизнес? Всеки млад човек трябва още в неговото семейство да го мотивира, нали, да го научи кое е черно, кое е бяло, нали, да му обясни, че той трябва да си хване живота, колкото се може по-рано, нали, да си управлява този живота, а не живота да го управлява него. Оттам нататък вече такъв човек, той със сигурност би могъл да започне някакъв бизнес. Дали ще го превърне в успешен или нали, ще бъде неуспешен бизнес, нали, това се зависи изцяло от него. И в този случай, нали, на такъв човек не му е необходима моята мотивация. Нали, смисъл такъв, че човек, който има самочувствието да започне някакъв бизнес, на него мотивация не му е необходима. Той със сигурност, нали, ще се оправи. Как се създава успешен бизнес екип според вас? Зависи какъв екип искаш да създадеш. Ако е екип, нали, управленски екип, да ти управлява едно предприятие или там или някакъв бизнес, това е един вид екип. Ако искаш, нали, ако трябва да се създаде, нали, екип за решаване на определена задача, това е коренно различен екип. И подходите в двата случая, поне за мен, нали, подходите в двата случая са абсолютно различни. В единия случай, когато става въпрос за бизнес екип, мога да го прилича това нещо като каране на автомобил. Значи в един автомобил, ако има 4 или 5 човека, и всеки трябва да си има своите задачи. Тоест на всеки педал, ако кажем, че трябва да сложим определен човек, значи слагаш примерно на газта слагаш маркетинга, на спирачката слагаш един счетоводител, на управляващия, той, който управителя, нали, върти волана на автомобила, HR слагаш на съединителя, ако е с такава механична скоростна кутия. И задължително, нали, това, което много хора забравят, много така управители забравят на компании, трябва да има един, който гледа назад през задното стъкло и всъщност казва на къде да се движи автомобила. Това нямам идея точно какъв тип човек трябва да бъде, но във всяка една компания трябва да го има, нали,
като управление, нали, като бизнес екип. Докато за решаване на конкретна задача, нали, ако е нещо за създаване на определен продукт, нали, когато се събира екип, там подходът е коренно различен. Защото просто хората са коренно различни. Това пак, нали, за да бъде по-достъпно, нали, бих направил паралел, нали, между създаването на този екип, то като отглеждането и като възпитанието на дете, или по-скоро като това да направиш, нали, някакво вино. Има процеси такива, които са процеси на ферментация, на бурна ферментация, на тиха ферментация. Тогава, когато всичко се съпротивлява и върви срещу тебе, нали, целият екип върви срещу тебе, ти трябва да хванеш и да го убедиш този екип, нали, че всъщност задачата, която си му поставил, е напълно постижима. Естествено, екипа се опитва, нали, да ти докаже, че тази задача не може да се получи. Но така или иначе, най-накрая, нали, ако всъщност си започнал с качествен материал, няма начин екипа да не е успешен. Има ли габровски индустриалци от епохата на българския Манчестър, които са били пример за вас и вашата бизнес дейност? Аз като чуя съчетанието габровски индустриалци, и така в мене първото нещо, първата картина, която се появява, е една случка с мене и с баща ми. През зимния период много често, така да се каже, ние с него бягахме от работа и се качвахме да караме ски на Лозана. Лозана го знаете къде е, нали? И в един от тия дни, така, нали, избягахме от работа и качихме се, нали, карахме ски, връщаме се вече към Габрово. И слизайки от Лозана, минавайки покрай фабриките, тези, които са така вдясно по дефилето на реката, той гледа, нали, в един момент ми казва: Станиславе, като и гледам, нали, тия фабрики, тия руини, знаеш какво си мисля? Естествено, нали, аз няма как да знам какво си мисли човека. Попитам какво. И той ми каза следното: нали, един човек, за да създаде, нали, една такава фабрика, на него са му били, тъй като при габровските индустриалци, при тях нещата доста бързичко са се развили. И на един такъв човек са му били необходими, може би, 20-30 години да изгради, нали, една такава фабрика. И той ми казва така: гледай го, този човек е направил това нещо за 30 години, а ние 60 години, нали, се опитваме да го събориме, да го унищожиме това нещо и не успяваме. Но при всички случаи няма как да не изпитвам респект и уважение и да нямам така, да не са ми за пример такива хора, които са създали нещо, нали, са направили нещо и в един момент няколко поколения след тях се опитват да го разрушат това нещо и не успяват. Нали, няма как да нямам респект, нали, към такива хора. Но в този ред на мисли аз бих искал да обърна внимание на един друг тип герои, които много често забравяме за тях, защото всички много сме вперили очи като че ли в миналото, просто като хора, които върват напред. Според мен трябва малко повече да гледаме напред и по-малко да се обръщаме назад. И в този смисъл около нас има хора, които непрекъснато ни помагат и непрекъснато ни дават пример. Нали, това са, нали, в моя случай, нали, това са майка ми, нали, която е на 70 години и работи още заедно с нас. Съпругата ми също. Нали, пак казвам това, говоря си го, нали, казвам го за мене, нали, от нас се може би само за мене. Съпругата ми, която като се роди втория ни син и може би 4 дена след като роди, тя дойде на работа. Такива като зет ми, който примерно
12 през нощта, нали, много често мога да му видя офиса, нали, да свети. Такива като работниците тези, които са на моите години, които работят тук във фирмата. В този смисъл по-скоро бих казал, че това са моите герои. Нали, това са хората, които могат да ми бъдат на мене за пример.